организацията изобщо не им се получава. Тоест резултати никакви и какво се случва? Или изоставят социалния профил, защото няма никакъв смисъл от него, или продължават да съществуват абсолютно маргинално и от време на време правят по някаква публикация и не виждат никакъв смисъл от това. Тези от тях, които са по-находчиви, решават, че разковничето в успеха и употребата на социални медии като Facebook е да аутсорснат тази дейност на външна рекламна агенция. Аутсорсването на външна рекламна агенция дава резултати, да. Много бързо рекламната агенция успява да събере 1000, 2000, 5000 лайка благодарение на рекламата, която плаща на Facebook, за да промотира вашата страница. Това се случва, но какви са неудачите в случая? Рекламната агенция не може да замести организацията, не може да замести компетенцията на самата организация. Тя не може да създаде съдържание, което да ангажира вниманието на потребителите на организацията. Тоест, рекламната агенция ви печели 5000 лайка, но това са те наречените бездушни лайкове. Тоест, хората, които застават за тия 5000 лайка, не си взаимодействат с вашето съдържание и не се интересуват от него. Те са харесали на нещата. Това трябва да взаимодействат. Хората очакват, че наистина организацията стои, защото организацията познава хората, познава собствения си бизнес, познава си клиентите, познава си конкуренцията и така нататък. Една външна агенция няма тези знания. Няма как да ги има дори всеки месец да се срещат по 100 пъти, да се разпитват. И така стига нашата идея. Най-доброто от двата съществуващи подхода и да предложим един нов подход в социалните комуникации, а именно съзнанието и уменията на една рекламна агенция, самата организация да прави промоцията си в социалните медии. Тоест, ние влизаме в рамките на самата организация и я правим да функционира по социален начин. Обучаваме вътре екипа как да използва ефективно всички функционалности на социалните платформи, така че да промотира дейността си. С две думи даваме ноу-хау, когато го има рекламната агенция на самата организация, защото агенцията има ноу-хау, но няма познание за съдържание. Без съдържание няма ефективна комуникация.